Катя Тинева Гюрговска е новия директор на художествената галерия в Стара Загора. Тя заема длъжността от 3 април след проведен конкурс. Ръководителя на средището на изкуството под Липите е главен асистент и преподава теория и история на изкуството в Тракийския университет. Част е от екипа на галерията от близо 7 години, а над 10 години е музейната й дейност. Работила е в Националната художествена галерия в София. През 2000 година завършва специалност изкуствознание в Националната художествена академия, а през 2007 защитава и своята докторска степен. Една от основните цели, които се поставя новия ръководител, е да привлече младата публика и да отвори вратите на галерията за иновативни дейности, за да се популяризира богатото художествено наследство. Целта ми е да развием образователните програми, както и да надградим постигнатото, сподели доктор Катя Тинева-Гюрговска. Голяма е отговорността да наследя професор Марин Добрев. За мен това също е едно от предизвикателствата за напред. Продължаваме да изпълняваме всички добри инициативи. Галерията е емблематично място за града. Важен културен център, който трябва да затвърди и развие потенциала си, за да е притегателен за обществеността. Вярвам, че ще продължи да се разпознава не само от художествената общност, но и от всички любители на изкуството, допълва тя.